Здравейте! Аз съм Борис Касабов, а вие сте пред банята. Мястото, на което се събираме, е да говорим за спорт и най-вече за футбол. Здравейте от мен, Ники Александров. Най-актуалното от футбол в момента, може би в световен мащаб, това, че Сити е на път да стане шампион. Иначе в България току-що завършилият матч между ЦСКА и Ботевраца. Коментар за победата на червените. С коментар от този момент ще откриеме след малко дискусията в студиото. Ще обърнем, разбира се, внимание на класирането до момента. Какво може да се случи в трите оставащи кръга до края на родното първенство, кой може да изпадне и кой ще грабне евроквотите. Континентален мащаб, Ники. Здравейте, аз съм Иво Райчев, оптимист за евроквотата на Левски. Освен моментното класиране днес, ще обърнем сериозно внимание на разрелия се през седмицата скандален конфликт между Борислав Михайлов и Христо Стоичков. Както винаги, ще погледнем и извън нашия шампионат, отбеляза го вече, ще обърнем внимание на случващото се в Англия, където интригата за топ 4 остава актуална до последния кръг, както и на другите интересни първенства на стария континент. Ще поспорим за бъдещето на Бербатов. Ще обсъдим най-спорните положения през изминалата седмица заедно с Антон Генов. Ще видим най-красивите голове, най-смешните лафове, забавната рубрика на Лиана и накрая, разбира се, ще изтеглим печелившите от нашата томбола. Това накратко е съдържанието на предаванията за тази вечер. А сега е време да ви запознаем подробно с него. Започваме. Доста измъчен, но в прекрасно настроение. Десетина минути преди началото на предаването в студиото влезе Ники Александров. Ами, това е да положението. Дискутираме върху да терминологията дискутираме. Измъчен. Защо? Ти ще обясниш защо. По време на коментара в току-що завършилия матч между ЦСКА и Ботев 2-0 за червените, Паун в края на първото, Морайс в края на второто. Казах, че общо взето като сиамски близнаци май ще върват този кръг двата претендента Лудогорец и ЦСКА. Те вчера биха 1-0, днес ЦСКА на там ръвеше, май да 2-0. Те са с този гол пълно остава в ЦСКА. Борбата за дата, това е едно добро решение. Това е някаква мидичка в световния океан на глобални неща, които трябва да се направят в ЦСКА. Между другото, ти добре започна. Оставането на пълн, да. Ти добре започна, след малко трябва да видим и световните новини. Не, Боре. Какво ще каже BBC за мача, но все пак твоето мнение е по-важно. 2-0, ясно, нормално има такива. Това са, между другото, така наречените шампионски победи. В интерес на истинията. Никой не търси някакъв разгром 8-10 на 0, но аз не съм виждал този сезон 27 кръга ЦСКА създава толкова фрапантно гол и положение да ги пропуска, което не е за хвалба. Аз чух и Стойчо Младенов каза след матча, че не е доволен от това, че не можеш да създадеш. Значи ние виждаме част от тях фрапантни положения на празна врата. Янчев, Паун, Присо. Добре, това според тебе на какво се дължи? На някаква разконцентрация, на елемент на подценяване? Не вярвам да е подценяване. За да се стигне до такъв матч, смяташ ли, че е възможно такова нещо? Победа, да, това. Припомням, това е следствие все пак и на матч от миналия кръг. Но този матч е друг. Това знаем, че там нещата са различни. Там също имаше повече пропуски за ЦСКА, така че явно някаква така моментна тенденция. Но, както се казва, три кръга преди края. Какво се случва? 5 точки преднина за ЦСКА и матч в Перник, който аз го определям като най-важния матч в последните 3 години в историята на ЦСКА. А между другото, не мислиш ли, че Лудогорец играе, може би, най-важния си матч сега домакинството? Ами, да, но все пак ножа и вилицата са в ЦСКА. Това е разликата, защото ЦСКА, ако си вземе следващите два мача и за мен е, пак казвам, по-важния този в Миньоро, в Перник, поради много причини. Да, много са причините, сега не е момента, може би другата седмица. Да, те са такива с многопластови причини. ЦСКА като победи Миньоро, ще каже, че най-важната е победата срещу Литекс, но те разбирам. Разбирам те напълно, така е. Така се разсъждава, това е психиката. Това е психиката. Да не би лъжицата да стане по-остра така да е. Ами, не знам, не знам, Иво, пак ти казвам, всичко е в ръцете на ЦСКА. Само ми кажи, защо е шампионска победа? Защото подобен тип победи. ЦСКА не е шампион.
в момента. Не, не, не. С такива победи се ковее титлата, разбираш. Има понякога мачове, когато Ботев, отбор, който се е спасил, играе разкрепостено, по-затворен, нормално. Тук никой не търси някакви фойерверки, някакви сензации. Още повече ще прекъсне Ники, но в ЦСКА битува от доста години. Така се е наслоило едно мнение, че в даден матч, който е особено важен за шампионската титла, там се става шампион. Така, например, те продължават да твърдят, че 2003 година са станали шампиони на Герена. Страшна радост беше тогава, но имаш още мачове, имаш и теоретическа възможност. Така се случи, наистина. Но все още се говори, че това е бил шампионския матч. Разбирам това нещо напълно и се присъединявам към тебе. Другата страна се раздават по същия начин. В момента единия първо място, другия на шесто. Да видим вашето мнение. Нямат много допирателни. Имаше един плакат в сектор Г, така второто полувреме, не знам камерите ли са го хванали. Справедливост за Левски. О, да. Върнете Интертоп. Сега, знам, че най-голямата радост за феновете на ЦСКА в последните такива, години. Това е нормално. Такива в рамките на това е шега. Шега? Хубава шега. Сините имаха шеги миналия път. Разбирам, не, Ники, разбирам, защото най-голямата радост на ЦСКА в последните години са европейските загуби на Левски. Мисля, ще се съгласиш с това нещо. Да, не, дори това е тема за друг разговор. Не искам да цитирам, да, със сигурност. Аз не се присъединявам към тази... Радвам се, че е така. Това дърпа котвата на долу в българския футбол. Не бива да се гледа в градината на съседа. Може би, да, ако в същото време е ти си постигнал нещо много, да, имаш право. Това да. Да, иначе чувството за хумор го оценявам, но мисля, че малко нелепо. Миналата година и двата гранда спряха на първата гара. Едно нещо не ми стана ясно. Защо каза, че матчът с Миньор е най-важният? Значи матчът с Литекс е нормално. В Блиц, тъй като преминава към една далеч по-глобална тема от матча на ЦСКА с Ботев или този с Миньор, просто този матч е преди този с Литекс. Лудогорец има доста сериозно препятствие в лицето на Черноморец. Може да се случи. И вече то не е тайна, че дори се официализира според мен, че Литекс така съвсем законно ще премира евентуално Лудогорец, грешка на езика. Лудогорец ще премира съвсем законно с много солидна за българските мащаби премия отбора на Миньор, ако успее да вземе нещо. Така че дано да успее. Сега то понякога... Това между другото е добре ЦСКА да не премира Миньор. Ама чакай, ЦСКА далечите не разполагат поне на този етап. Александров, Миньор излязох за синоще срещу Лудогорец. Да, това също е част играта, но както се казва, понякога може аз днес пуснах този лав и на мен днес някой може да ми яде 100 000 лева до петък да науча китайски език. И няма как да ги науча. Това е, защото пропускам премията, разбираш, просто не няма възможността да науча китайски за 4 дни. Не знаеш стария виз, в който студента попитал кога е изпита. След като професора казал, че му трябва 10 години, на асистента на 3, а студента питал кога е изпита и ми дайте конспект. Да. Това е причината. Така, Бора, към другата тема, мисля, окей, ще си говорим те първа, но днес и сутринта, рано сутрин така, отворихме рано понеделнички очи в ефира на TV7, така, и за нощни така блесна. Ти толкова рано ли ставаш? Ставам, защо? Да, наистина, днеска видяхме нещо много... Така, да, по понеделнички започнахме с силен шут. Потресаващо, което дава, точно така, дава тласък. На левачката. И на предаването, и не само на предаването, ами на доста предавания напред това, което стана. Левачката на Христо Стоичков удари един доста сериозен шут. Нека да чуем изказването спрямо Бой Михайлов. По TV7, това беше наистина удара на сутринта. Дали той като президент е участвал в манипулиране на резултати за националния отбор? Участвал ли в тото схеми на българското футболно първенство? Черно тото. Трети въпрос. Участвал ли в нареждане на съдийски групи и на правилен натиск върху съдиите за определени мачове? Той или шефа на съдиите? Той същия, както 94-та година, на повремето със Швеция, си фърли ръкавиците и избяга от съблекалната. Така ли направи? Да. Когато му вкараха 4 гола, когато 4-0 стана. Да, и фърли си ръкавиците и избяга.
Това е, което казваш сега, е сериозна новина. Знаеш, да, си, сериозна новина, нали не го знаете? Той сам не реши да напусне матча тогава, Боби Михайлов, заради 4-те гола. Сам се фърли ръкавиците и излезе, че не може да стои на сянка, на слънце повече. Мишел Платини е от много време уведомен какво става българския футбол, ако не знае Боби Михайлов. Да направим уточнение, че първите неща, които чухме, бяха предизвикателство към президента на българския футболен съюз. Да, вероятно, път да нашата на футболната аудитория вече... На лъжата. Да, за да те много добре се запознали с случая. Има много сериозна атака вече. Вече Стоичков се втурва по крилото, става опасно, наближава наказателното поле. И по лявото крило, така, да кажем. По лявото крило, което веща опасно за противника. До сега, преди около месец, така с насмешка се чуваха едни подхвърляния на Георги Градев. Той по негови си казуси. Тогава мнозина казваха, бе, сега Градев, нали... Не, тя го приемаха с несериозно, да, но сега част от обвиненията част от обвиненията вече са в устата на Христо Стоичков. Може в момента той да е треньор на Литекс, а Боби Михайлов да е президент, но той е Христо Стоичков. Сега не трябва да се правим на 3,5. Ситуацията е сериозна. Сега за мен обаче, моето мнение е, че Христо Стоичков, ако иска да спечели още дивиденти от всичко това, трябва много рязко да се идентифицира. Той като треньор на Литекс ли прави тези атаки или вече като някакъв такъв водач на революционно движение срещу сегашните управници в Лула, защото като треньор малко ми липсва ми нещо. Ами, точно и момента... За един-два матча, 2-3 дуспи, окей, ясно. Да. Сега да дигнеш, да сменяш... Да, ще продължим след малко за това да чуем мнението на Иво и след това Ами, аз искам Стефанов. Да кажа, че като треньор, сега аз няма да му определям качествата на Христо Стоичков, дали е добър треньор или не, но това, което каза Христо Стоичков, това, че може да оглави революционния комитет, така се каже, за смяна на властта в Българския футболен съюз. Той за много неща е прав. Някой трябваше да надигне глас. Всъщност, те много хора надият глас. Той е прав. Но на все пак да не забравяме, че той също беше на онази маса, преди колко години беше. Да, това е едно на ръка. С четвъртите в света. Трябва той самия, защото може би ако влезат в някакъв открит диспут, Бо Михайлов би задал и той тези въпроси, да каже би се какво става, нали? Ти така, че... Аз за това го казвам за идентификация, защото в момента сега той в Ловеч ли е някаква футболната браила? Оттам ли тръгва? Смисъл не може да се разбере. Още повече, защото... според мен е най-любопитният момент е, че центъра на тежестта се премества върху съдийството. Другите неща не ми изглеждат достатъчно тежки. Ако има наистина нещо уредено с мачове на национален отбор, манипулирано, той самия беше треньор 3 години на националния отбор. Ако е било по това време, той обвинява, би било съвсем редно. Той не е казал... Но не е казал кога? Той не е казал по кое време. Ами в такъв случай, значи другите неща... Другите неща... Така е, с Естония мача. Спомни си, аз дори коментирах този мач, много добре знам за какво става дума. Но тук говорим с съвсем директно обвинение. Вече една година горе-долу след въпросния мач с Естония. Това е много сериозно нещо. Много сериозен камък. Но въпросът е, че за това нещо първо, както винаги казвам, трябва да има някакво доказателство. Ако е имало доказателство за такъв мач манипулиран между 2004 и 2007 година, когато той беше начало на националния отбор, окей, може би е трябвало и тогава да го кажа. Ситуацията, наистина, и тук едно нещо не трябва да забравяме. Поне се появиха някакви информации за сега не потвърдени, не отречени от самия Стоичков, че едва ли не той довършва още няколко кръга в Литекс и си търси някъде други отбори. Прочетохме за интерес към него от Мексико, дори Испания, традиционно ЮАР. Той какво прави? Остава ли тук да води до край, да завърши атаката по лявото крило? Просто хвърля гранатата и бяга, нека, защото... Оставя заместник.